tüketiciye zaten. Днес, 27 май 19-та, макар и понеделник, в Америка е национален празник Memorial Day за техните военни. И тъй като е приятно времето, аз решавам да направя оглед и проверка на Hudson Yards. В далечината се вижда небезизвестният High Line, една стара железница градска, която се оказа по-сложно и трудно и скъпо да демонтират, отколкото всъщност да я използват, и устроиха върху нея един много убедителен парк. Мислили сме си винаги, че небостъргача е нещо, което върви право нагоре. Вече такова правило няма. Има различни произволни възможности и версии, и аз всъщност спра да коментирам до тук. Приятно гледане, те са 20-тина минути. Аз се появявам някъде към 13-та минута в вид на селфи. Приятно гледане. Thank you.
Thank you.
Дики Джия, Петър.